И професор Гайдарски каза, разпишете всеки един случай, за който сте взели решение, щом като това, което е предложено от комисията, и в рамките на 10 дена ще го подпиша. Това вчера се реши. Второто, което вчера се реши, да искаме 3 души още от медиите да станат членове на този обществен съвет, за да има, така да се каже, повече хора от обществото. И да не стане, медиите ще се занимават с това, дори да не ами да, аз даже предложих, ако председателя да бъде от медиите. Добре, отново питам това, от което тръгнахме. Толкова много дни процедурите ли са тромави? Защо не е от полза фонда реално за някои деца? Как да не е от полза? Вие нарушавате нещо, което... За някои от децата... 111 деца сме изпратили. Тези деца? Има ли публичност? Твърдят, че няма никаква публичност. Имена, суми, клиники, в които се лекуват. Няма нищо. Има нещо такова. 28 деца са изпратени през 2006 година срещу 680 хиляди лева, които са отпуснати за тях. Това не е отчет. Няма на сайта, няма отчет. Няма, така ли? Няма никакъв отчет на сайта. Фактически аз имам отчетни доклади, в които пиша колко деца съм изпратил и колко пари сме похарчили, колко пари сме получили. Всеки път ние казваме, общо от времето на съществуването си на фонда до сега е изпратил 100 и е помогнал на 111 деца. Това му е смисъл на това. Да. То оставаше да не ги изпрати. Кои са те? Това ни интересува. Сега, извинете, дали мога да продължа без да ме прекъсват? Четвърти път, моля. Разговора ни... Не, това не е разговор, това е надвикване в момента. Кое е надвикване? От страна на госпожата имам предвид. Сега, във всички случаи те трябваше да подпишат декларации, родителите, че са съгласни да им се публикуват имената. Настъпва един тежък момент, даже ваши колеги журналисти, когато са се опитвали да се свържат с родители, на които сме помогнали на децата, след което родителите не желаят да се дава публично, след като сме помогнали. Което вече разбирате, че това е много деликатна ситуация и не може да се действа... Добре, тези, които не желаят огласяване, кажете вас, какво ви притеснява в момента? Има ли отговор за операцията? Значи аз се чудя колко време още ние ще останем в болницата с това дете. Може би и много хора, с които се занимават с неговия случай от Министерството и от разни институции, може би сега за първи път видяха Георги, дори мога да кажа не и на живо. Въобще до каква степен те са заинтересувани, въобще какво се прави, какво за напред ще се прави, хайде да ги оставим тези 6 месеца, както и да е. Какво ще стане след още 6 месеца, докъде ще се развили нещата, какво прави въобще фонда за това, за кой работи, явно, че не е за децата, за кой тогава друг. Между другото има средства, които не са усвоени, доколкото ми е известно, на фона на това желание и очакване на родителите да получат нужните средства. И какви са резултатите най-вече от всичкото това нещо? Кога ще бъдат готови резултатите и кога Георги наистина ще замине някъде да се оперира? Има ли възможност да се отговори? Сега, още един път, веднага да ви кажа, искам да поясна още един път. Вие ме попитахте, аз не съм коремен хирург, още по-малко детски коремен хирург. И когато молим за помощ нашите национални консултанти, те трябва да се произнесат по предлаганото лечение от страна на посочената от майката клиника. В момента ние нямаме отговор за това лечение, доколко адекватно е. Нямате отговор, няма да се Доцент Бранков нали е направил протокол, мога да ви го покажа. Значи при мен не е дошло. Как ще не е дошло, като аз точно от вас го взех на ксерокопие? Вашата секретарка ми го даде. Не. Този протокол, където доцент Бранков и още двама специалисти казват, че детето трябва да се лекува в чужбина. Не е това. Моля да ме разберете. Значи ние не отричаме, че детето трябва да се лекува в чужбина. То е посочено в 2 други клиники, а в момента ни се предлага 3-та процедура. Нито професор Черноземски, нито аз, нито останалите там други лекари. Дават ми знак, че много навлязохме във времето. Разговорът търпи продължение и ние ще го продължим и за другите деца. Защото очевидно не се стига до основния отговор на въпроса, защо се стига до тук. Няма да ходят с тези пари на почивка или на екскурзия, те отиват да се лекуват. Ние точно за това сме толкова притеснени, искаме всичко да се развие много по-бързо, за да можем да сме по-спокойни за децата си. Ще продължим темата.